Думите, с които описват причината да се занимават с кикбокс в различните възрасти, са различни. Различно е сигурно и усещането на тези деца и млади хора. Но посланието им е напълно еднакво. Времето, усилията, умората и лишенията в спорта си заслужават заради дисциплината, навиците и успехите, които те постигат. Аз се казвам Георги и съм на 6 години. А кой те доведе в залата? Кой ти привлече вниманието към този спорт? Тати ме доведе. На теб харесва ли ти? Да. Строги ли са треньорите? Не. Така казваш, добре минават тренировките, не ви тормозят много. Да. А кое е най-уморителното? Като удряме с майгета, странични удари, прави удари. Разтяжките как са? Добре. Казваш там по-лесничко вече. По колко часа на ден тренирате? По 1 час. По 1 час на ден. После прибираш ли се много уморен? Да. Ама въпреки това идваш пак, нали? Да. А ти какъв искаш да станеш? Голям спортист. На 17 години съм от град Варна. Уча в математическа гимназия доктор Петър Берон. От колко време се занимаваш с кикбокс? От 3 години. От 3 години записах се с моят приятел Александър Чакъров и Николай Щърбаков. Преди това съм тренирал и други бойни спортове, но кикбокса най-ме влече. За тези 3 години имаш ли свои успехи и титли? Имам 2 първи места, 2 вице-шампионски титли. Също така имам и други състезания, които съм печелил на 3-то място. А как съчетаваш математическата гимназия с кикбокса? Малко несъвместими ми се струва. Да, трудно е. Предимно, древните гърци са казали, че трябва да се съчетава военното обучение с учението. И така аз съм на тази вълна, в смисъл избрал съм така да ги съчетавам. Трудно е, много домашни ни дават, но успявам. Се казвам Даниел и съм на 7 години. Ти си по-голям, ходиш ли на училище? Да. Намираш ли време и за училище, и за спорт? Да. Кажи ми, кой те накара да харесваш точно този спорт? Мама, защото искам вече да не ме бие един от моя клас. Ти да можеш да се защитиш от него? Да. Ама ти, нали няма да го биеш ти? Да, освен той като ме бие. Правилно и ще пазиш момичетата, нали? Разкажи ми как минава една тренировка, коя част на теб ти е най-уморителна? Когато правим майнги вита. Това на теб ти е най-уморително? Да. Ама не искаш го правиш, нали? То така е в спорт. Да. На състезания искаш ли да ходиш и какъв искаш да станеш? Искам да ходя на състезания и искам да стана силен. Силен си вече, защото имаш волята да притъпиш желанието за игри, а да посветиш част от времето си в изграждането на истински мъжки характер.
Характер, който в тази зала притежават дори жените. Дори като говорят просто за спокойствие. Най-вече спокойствие. Това е нещо, което супер много ме успокоява. Всеки края на работния ден идваш тук и всичките проблеми оставят извън залата и час и половина или 2 часа. Не мислиш за абсолютно нищо друго, освен за това, което се случва вътре. Ти вече си голяма, работиш. Да. Което означава, че всъщност това е твоето хоби, от което ти имаш титли. Ами нещо такова, да. Това е начинът ми на живот. Покрай всичко друго. Ами на треньора да е все така добър с нас, да е строг, защото това е едно от нещата, които помагат. Да продължава да окуражава състезателите, защото това е най-важното и все успехи напред. В началото, като почнах, никой не ми помагаше. 90% от колегите и познати, които имах, казаха, че от мен няма да стане треньор, няма да стане спорт, защото е трудно. В момента ми помагат хора в залата, които са хора, които аз съм обучил и които аз съм им помогнал по някакъв начин да успеят да станат състезатели и шампиони. Един от тези хора, той в момента го няма в залата тук. Орлин Коцев е завършил психология, магистратура психология. Той помага за изграждането на най-малките. Там си има свой педагогически подход и може много балансирано да ги задържи в залата с игрички и подобни, нали, неща, които ги въвеждат в по-сериозния, по-тежкия спорт. Отделно на мен в по-голямата група ми помагат напредналите състезатели. Примерно това са хората, които са станали шампиони по няколко пъти. Те по свой начин успяват да насочат напредналите състезатели, успяват да ги помагат, не им влизат да играят с тях като на състезание, пазят ги от евентуални травми и по този начин успяваме всички да работим заедно и градивно да израстваме напред. Какво би пожелала на всички деца и младежи, които са около теб? Пожелавам на всички най-важното за тях победите, които са завоювани на татами на ринг, да бъдат победи в живота им напред, нали? Да могат да изграждат, да върнат полученото тук в залата на други като тях и спорта да продължи да се развива. Костадин Костов, председател на спортен клуб по кикбокс и треньор на десетки варненски шампиони. Един от хората, които градят характери, неподвластни на депресия, страх и умора. Един от реалните герои на реалния живот. Героите, с които ние от предаването "Начин на живот" имаме привилегията да ви представяме всяка неделя.